Здравейте, аз съм Николай. Занимавам се професионално с визуализация, анимация и визуални ефекти вече над 20 години. През 2010-та създадохме портала CGArt.eu, който събира дигитални артисти от най-различни области. Участвал съм в най-различни конференции, свързани с анимация, визуални ефекти и графики в различни индустрии. Преподавам в няколко университетски курса, различни програми, свързани с визуализация, графика и визуални ефекти. Практиката ми, която е била насочена към графики и анимации за телевизия, кино и реклама, съм правил различни елементи, които или самостоятелно съм завършвал, или са били част от по-голям екип с клиенти като Coca-Cola, Nestle, Overgas, Lukoil и всякакви подобни големи компании. Така, като преподавател винаги се старая да комуникирам с хората, на които преподавам. Най-вече в час, т.е. когато имаме жива връзка, това може да се получи максимално ефективно, но когато работим по интернет, се старая да използвам Skype, TeamViewer или различни други средства, чрез които да се чувам и да си комуникирам с хората. И по този начин в рамките на курса, а и някакво продължение след курса, да можем да обсъждаме темите, така че курса и материала, който аз преподавам, да бъде развит и да може да се подобрява постоянно.